Току-що бях излязъл от затвора и бях подхванал своя занаят. Проникнах през прозорец отворен, дома бахнал си в квартал богат. Огледах се. Слушах се. Чудесно! Хазартна тръпка пак не съвладява. И тък му зърнах нещо интересно, когато телефонът извъня. Чакай! Тук става нещо.
ми, нека да си вършим работата. А на кой ми подновява? Кой ти подновяваш? Ало? А право! Ако ти обадим чак, е никой не дигал. Извинете, аз кога говоря? Право, бе! Името на жена, ако ми познаваш! Жена ти! Кога ме може, Никола? Кой е там при тебе? Ало? Ало? Извинете, сигурно се имате някаква грешка, това е домът на семейство Фризори. Много добре, знам на кого е. И преди да си предлагаш глуза, ръцата, не ти казва, той да не мога да взема последна работа. Не, с кого си мислите, че разговарят? Мъжа ли сте? Аха, аз съм мъж на моята жена, само че жена ми не е тук. Добре, не е тук. Ало, чуме ли е тук? Ало! Дай ми е тази добре, защото ви не сте мой мъж. Какво правите там? Така какво правя? Аз съм собствения си дом. А, браво! Значи вие сте собствения си дом, посред нощ, с жена, която не ми е съпруга. Това колко бе по часа извън града. А, вие... Да, да! Откъде знаете, че аз няма да съм си в дома? От мъжа ви! Ама в летните дни бяхте изцяло под него наблюдение. Ама как не разбираш мъжа? Това жена ни е следил, като и ти ме начерпва на детето. Извинете, а вашия съпруг да не биде извършва някакви социални услуги. Какви услуги? Вие за какво намеквате? Никакво намекване! Ей, това! И престанете, моля ви, с тази комедия, ма и престани, моля! Чакайте малко! Къде е моя мъщега? Аз къде мога да знам? Как така? Преди малко вече във вашия дом и разговаряхме по телефона. Какво сте му направили? Чакайте, може да е бил, обаче вече не е в нашия дом. Преди малко разговаряхме по телефона от вашия дом. Ало, кажете! Кажете ли се обада в полицията? По-добре да се обадите на вашата клиентка, госпожице. Каква клиентка? Булевард Гарибалди, номер 65. Телефонен номер 84-65-32. Макар че жена, вече няма да е жена. Ние сме